Mata Maika é super zvezda. Nejnoto iskustvo ima mnogo fenove. I vinag je za uvijek u Renault u Hažori. Mama ne pesti ljubovta si към своите верни почитатели. Въпреки, че има и много звездни задължения. А вкусните банички са толкова известни, че всеки ден ги дават по телевизора. Мини банички Бела, вашата звездна тайна.